Здравейте, включвам се трети път. Надявам се наистина този път вече да ме чувате. Я да видим сега тук какво ще се получи, какво ще излезне. Здравейте отново. Рестартирах телефон, рестартирах и компютъра. Да видим какво се получава сега. Хайде, мили хора, здравейте на всички! Здравейте, здравейте! Хайде, надявам се този път наистина да ме чувате, да ме виждате. Я да видим сега. Мария, здравей! Моля те, пиши ми дали ме чуваш. Този път би трябвало вече да се чуваме. Здравейте на всички! Чува се сега. Ох, благодаря! Благодаря, чудесно! Благодаря, Мария, много ти благодаря! Така, окей, значи коментарите ще ги гледам през компютъра. Всеки път има чува се. Здравей, Пепа, здравей, чуваме те! Благодаря, Кети, благодаря ви, наистина много ви благодаря. Така, така е, понякога, то не понякога, почти всеки път се случва по нещо. Здравейте, мили хора, много ви благодаря за това. Така, чудесно. Добре, тогава, значи няма да си говоря сама. И хубавото е, че това, което имам да ви предам като информация, ще стигне до всички вас. Чудесно, справихме се. Идеално. Благодаря. И така, ангели, архангели. Днес темата е много специфична и наистина е много обширна, но реших в крайна сметка да направя 2 части на този вебинар. И тъй като имаме някои други така запитвания във връзка с ангелите, във връзка с свързването, във връзка с техните светлини, лъчове и така нататък, малко повече подробности, най-вероятно ще направя и едно такова видео или вебинар, 3-та част, ще видя в последствие, за да ви дам възможно повече информация, за да научите за ангелите и архангелите. И най-вече, нали, как да разпознаваме, че те са около нас и да искаме тяхната подкрепа. Благодаря ви на всички. Привет, Христина, здравей! Така, извинявам се за закъснението, изгубихме няколко минутки, но с технологията е така че случват се тези неща. Здравейте на всички! Аз съм Пепа Бойчева Караяни, холистичен консултант и терапевт, за тези от вас, които не ме знаят. И днес съм решила да поговорим първа част видео Ангели, Архангели. Напишете ми, ако обичате, в коментарите, вярвате ли, че съществуват ангелите? Вярвате ли, усещате ли понякога тяхното присъствие? Вие какво мнение имате за ангелският свят? Напишете ми в коментар, ако обичате. Аз ще гледам коментарите на другото устройство. И така. Ангелите и архангелите са небесни, светлинни същества, които всъщност са една енергийна структура и носят божествена светлина. Здравейте на всички! Те са посредниците, нека така да ги наречем, посредниците между хората и Бог. Те са винаги готови да бъдат в наша подкрепа. Те са винаги готови да ни помогнат
но е необходимо ние да ги повикаме. Ако ние не се обърнем към тях, те не се намисят в нашата свободна воля, освен ако е живото застрашаваща ситуация, в която да, тогава вече в крайна сметка се намисят, ако на душата ни е дошло времето все още да се върне при източника си. Нашата душа, мили хора, се ражда минимум с два ангела. Единият е този, с който всъщност нашата душа прави договорености, вярвам в тях и усещам подкрепата им, пише Христина. Благодаря ти, Христина. Напишете ми всички вие, които ме гледате, вярвате ли наистина в ангелите? Ние се раждаме с два ангела минимум. Единият е този, с който нашата душа прави договорености преди да се въплати на земята, а другият е този, който я съпътства през целият житейски път. Единият предпазва, а другият напътства. Понякога ангелите, в зависимост от уроците, които преминава душата, могат да сменят местата си или могат да отпаднат, т.е. да не оставят тези, с които първоначално сме дошли, и да ги заместят други ангели. Но това е всъщност, те се сменят в зависимост от уроците, които душата преминава и иска да научи на тази земя. Това, за което сме се родили наистина. Това, за което се е въплатила нашата душа. Благодарение на теб, да, и наистина ни помогнаха. Благодаря ти, Кети, за този коментар. Да, Кети, мили хора, премина с мен една архангелска терапия. И не за самата нея, а за друго лице, така че тя може да има така поглед над всичко това, що се отнася до ангелите и тяхната помощ. Благодаря, Кети. Нека тук поговорим за видовете ангели и тяхната иерархия. Нека най-напред да се запознаем, мили хора, с това какво са ангелите всъщност, с техните видове, кои са те и тяхната иерархия. Както при нас, хората, по същият начин има иерархия и в ангелският свят. Ние хората имаме в различните сфери в живота си, имаме иерархия. Имаме иерархия и при нашата родова система. По същият начин, момент само да повдигна малко телефона, за да видя дали няма да се вижда малко по-добре. Така като че ли ми е малко по-добре. Така. При тях също има иерархия. И ангелският свят е съставен от 3 иерархични групи. Всъщност в тези иерархични групи влизат 9 ранга на ангелите. 9. Това са същностите, които са безплътни и са от енергийна субстанция. Те имат различно ниво, освен на развитие и на осъзнаване. Тяхната чистота, мили хора, тяхната чистота и извисеност определя мястото им спрямо Твореца. Да вземем, например, като пример просто ви го давам, нагледно, че горе е Бог, а долу е човекът. Бог е съвършенството, а човекът е несъвършенството. Тогава ангелите се намират всъщност в това пространство, което е между хората и Бог. В това поле е ангелският свят. Ангелските същности са точно между тези две крайности.
След човека се нареждат ангелите и те са, здравейте на всички отново, на всички, които се включват сега. Момент само да прочета един коментар. Аз вече се възползвах от архангелската терапия на Пепи, за което и благодаря от сърце. Усещането е уникално, като знаеш, че можеш да ги помолиш за защита, очистване и лечение. Хиляди благодарности за всеотдайността и готовността на Пепи да помага, използвайки тяхната сила. Благодаря ти много, Христина. Благодаря от сърце, да, и с теб преминахме една архангелска терапия неотдавна. Благодаря ти, сърдечно ти благодаря за този отзив. И така, нека да продължим. Всъщност, нека да ви кажа откъде, нека започнем директно с самите рангове, чиновете на и тези групировки, иерархични групировки на ангелите. Значи, първата иерархия всъщност е сътворена от трите чина на ангелите, архангели, които всъщност са по-близо до Господ, до Бога. Първите три чина са серафими, херовими и престоли. Така наречените серафими, херовими и престоли. На първо място, в първата иерархична група, на първо място са шестокрилите ангели. Те се наричат серафими. Това са съзерцателите на Божията любов. Най-близките до Бога. Името им означава огнени, горещи, пламенни. На второ място, в тази иерархична група, се поставят четири крилите ангели, които всъщност се наричат херовими. Те са разумът, който просвещава света с познанието на Бога. И на трето място са престолите. Престолите, това са носителите на божествената слава. Втората иерархична група, мили хора, надявам се наистина да ви е интересен този лайв с тази информация, която ви давам. Пишете ми дали ви е интересно. Втората иерархична група са групата, в които попадат втората тройка от чиновете на архангелите, на ангелите. Това са така наречените господства, сили и власти. Господствата са съзерцатели на божествената промисъл. Те са изпълнители на неговата воля за държавите и за хората. Силите, така наречените сили, които са на второ място във втората иерархична група, чрез тях Господ твори чудеса. И властите, така наречените власти, това са повелителите на стихиите. Те са защитници на хората от злите сили, от злите духове, от бесовете. И стигнахме до третата група, третата иерархична група, която всъщност е с така наречените на първо място начала, на второ място архангели и на трето място ангелите. Тук също имаме три чина, три ранга от цялата иерархична система. В тази трета група влизат началата на първо място. Те командват по Божията воля държавите и народите.
Чували ли сте го това? Напишете ми, знаете ли, чували ли сте нещо от всичко това, което ви казвам до момента? Със сигурност ще има хора, които знаят, които са чували, разбира се. Аз не съм единствената. На второ място са архангелите. Онези наши любими архангели, с които ние работим, особено хора като мен, които се занимават с архангелски терапии. Архангелите са началниците над ангелите. Те са началници. Те всъщност са проводниците на Божията воля. Ангелите, те са на трето последно място, това са същностите, онези светли същности, които са най-близко до човека. Този чин е най-близко до човеците и те са вестителите, те са хранителите, те са защитниците, те са и напътствениците в нас, в нашия живот и са най-пряко свързани с хората. Интересна ли ви е темата, мили хора? Напишете ми, ако обичате, интересна ли ви е темата. Тук Ива е написала не. Предполагам, че е написала, че не е чувала до сега за такава информация. Благодаря ти, Ива. И слушай до края уебинара. И следващият също, както вече казах, този уебинар го правя на 2 части. Първата ще бъде по-информационна, така уведомителна, а втората ще бъде с малко повече подробности как да се свързваме, какви са знаците, които ни дават и много повече подробности. Така, докато слушам, осъзнавам колко малко зная, не съм чувала. А Кета пише да, много. Мария, чуваш, колкото повече чуваш, толкова повече осъзнаваш, че не си знаела. Да, наистина, ние не сме родени всички с висше образование в духовността и не всички можем да знаем абсолютно всичко. Затова не се дава тази възможност да се учим, да се научим и съответно да следваме хората, които ни дават тази информация, да се замисляме и да вървим по нашия духовен път, нашето израстване. Благодаря ви много за тези коментари, благодаря ви, че сте тук с мен. И нека продължим. Каква е разликата между ангели и архангели? Тези от вас, които са чували, знаете ли каква е разликата между ангели и архангели? Да, много полезно, благодаря. И аз благодаря. И така, ние хората познаваме най-добре ранговете, които са най-близо до нас. Тези, с които ние взаимодействаме. Тоест, това са ангелите, архангелите и началата. За началата по-рядко се говори, те са по-нагоре, но прякото взаимодействие, което имаме ние хората, то е с ангелите и с архангелите. Архангелите се възприемат като по-висши от ангелите. С думата ангели всъщност се обясняват и се наричат общо целият ангелски свят, т.е. всички божествени сили. Всички божествени сили като цяло се наричат ангелите са подчинени на архангелите. Точно така. С ангели обозначаваме, общо прието е да се обозначават и да се споменават всички висши божествени сили. Но, здравейте на всички, които се включвате сега, изгледайте после лайфа от начало. Но също така се отнася самата дума ангели, се отнася и най-вече за последният 9 ранг в иерархията. Тези, които са близки до нас. Представката архи за архангелите идва от гръцкият, което означава водачество.
старшинство, което означава начело, начело, което означава управление, което означава всъщност нещо, което е водещо. И от тази гледна точка, в този ред на мисли, архангелите са водещите на ангелите. Архангелите са началствата на ангелите. На всички Маргарита Костадинова, здравей, Маргарита, добър вечер, и на теб, здравейте всички, добър вечер. Благодаря ви, че сте с мен, благодаря ви, че сте тук на тази интересна среща. Така, в Библията се споменава за 72 ангела. В много учения, в много духовни учения се споменават различни варианти. В древните учения, основно сред които е Кабала, говорят за 72 ангела. Ангели, които съдействат на човечеството. Те са въплъщение на всъщност 72-те имена на Бог. Аз когато разбрах, всъщност докато се обучавах и докато все повече и повече се ровя в тези информации спрямо ангелите, спрямо висшите сили в езотериката, когато чух за 72 имена на Бог за първи път, наистина така ми стана много интересно, защото не знаех. А наистина всъщност тези 72 ангела, както се представят в много учения, те са въплъщение на 72-те имена на Бога и са изразители на неговите качества. Свещената им задача е да изпълват човека в тялото с... Добър вечер, Стефка, здравейте, добър вечер. Свещената им задача е да изпълват тялото с конкретни качества от божественото, от божествената светлина и да му помагат да изрази своя уникален опит, своята уникалност във въплъщението си. Знаеш, че аз съм вярваща. Здравей, здравей! Да, знам, че ти си вярваща, но тук ще спомена само, че в много религии не вярват, в някои секти, например, не вярват в ангели, в архангели, не вярват в много неща. Затова аз питам, вие вярвате ли? Всеки може да вярва в Бог под някаква форма, независимо в каква религия е, но не всеки вярва, че съществуват тези светлини, енергийни същности. Така, всеки ангел има свещено име. Знаете ли го това? В контекста на неговата архангелска енергия. Благодарение на това, т.е. в зависимост от това каква е неговата архангелска енергия, е и неговото име. Останете до края на вебинара, ще чуете много интересни неща за архангелите и съответно за тяхните качества. Всяка от тези ангелски енергии, мили хора, има свое име, качество и функция. Свързва се с определени дни, с определено време, с времена, има отношение към всеки човек, абсолютно към всеки един човек, който работи с такава енергия. Каква наука само? Така е, Мария, това е от древни времена. Не съм аз човека, който изнамира тази наука. Аз също съм се учила, също съм се ровила много, докато стигна до тази езотерика. Сертифицирах се в сферата на езотериката, защото изключително много мен ме вълнуват всички тези невидими, приказни същества.
И така, как изглеждат ангелите? Нека сега да видим как изглеждат ангелите, мили хора. Напишете ми, ако обичате, в коментар, вие как си представяте ангелите и архангелите? Какво са за вас? Имате ли случки, вие самите, или да сте чували някои от вашите близки, вашето семейство, ваши приятели, които са виждали на сън или наяве дори, защото е възможно, ангели и архангели? Как са ги виждали? И освен изображенията по иконите, които имаме, като информация, видимо, имало ли между вас, имало ли случки, където вие лично или ваши познати са усещали и са виждали под някаква форма ангелите? Как ги виждате? Какво представляват те за вас? Ще погледна след малко. Пред мен спаси дете. Благодаря ти, Ирина. Пред мен спаси дете. Браво, благодаря. Благодаря за този коментар. Напишете ми за вас какво мислите, какво представляват ангелите всъщност, архангелите. Как изглеждат те? И така, ангелите са духовни същества, така че те нямат абсолютно никаква физическа форма. Но тук обърнете внимание, че въпреки че те нямат абсолютно никаква физическа форма, те са просто енергия, те са просто светлина, божествена светлина с различни цветове. Те имат способността да се явяват в такава форма. Понякога, момент да прочита един коментар, Пепи, аз за първи път видях само зелената икона на Архангел Рафаил и сега искам всичко да знам за него и за архангелите. Благодаря ти, Кети. Да, с теб беше наистина уникално преживяването. Благодаря ти. Така, ангелите нямат пол. Няма мъже, няма жени, няма при тях мъжки или женски род. Те са просто светлина. Но могат да се явят в такава човешка форма, просто да влезнат, да се проявят под формата на човешка същност, под формата на дете, на мъж, дори на животинче, под формата на жена. Има такава вероятност. Може да стане, и това се случва, когато искат да помогнат на някой, когато е живото застрашаваща ситуация, например при катастрофа. Сега ще ви дам пример. Например, при една катастрофа, когато на тази душа, на този човек, който катастрофира, не му е дошло времето още да отлети, да се върне при източника си, при Бог, да отлети, когато още не си е завършил мисията, заради която е дошъл на тази земя, тогава се намислят, и когато той сам не може да се помогне по някакъв начин, договореностите, които има душата с ангелите тогава се явяват под формата на друг човек, който им помага, под формата на животинче, примерно, което им привлича вниманието, за да се задържат, за да могат те да поемат сили да продължат. Под формата на, може би, някоя жена или дете, което да им помогне по някакъв начин, да извика помощ и така. Тогава ангелите вземат тази човешка форма. Просто в момента те помагат по този начин. Понякога се явяват като човешка форма, понякога се явяват при нас като гълъбче, като светлина, като проблясък, като ослепителна светлина просто от нищото. Те са описвани и се описват
Момент да прочета тук един коментар. Пепи... да, това на Кети. Когато си дойдеш, ще видиш нещо и ще кажеш, не може да бъде. Това е моята братовчетка Пепа. Благодаря ти за този коментар. Да, нямам търпение да се върна и наистина да видя каква е тази изненада. Не знам дали ще кажа не може да бъде, защото аз вярвам в всичко това. Аз го чувствам и аз съм част от всичко това, така че със сигурност може би няма да бъда изненадана, но да, ще се радвам да дойда и да ми покажеш. Благодаря. Така, те са описвани, ангелите, и се описват като крилати същности в различни цветове на сиянието на тяхната енергия. Какъвто и вид да приемат ангелите и архангелите, но тук ще говорим конкретно за ангелите, които са в пряка връзка с нас. Какъвто и вид да приемат ангелите, мили хора, имаме причини да вярваме, че те са изключително красиви, невероятно красиви същества. От стари времена още хората са казвали и казват на децата си, на красивите деца и на всички дечица, на красивите дами, на хубавите хора, на привлекателните хора, на чаровните хора, ти си като ангел. Неземна ангелска красота. Сияеш като ангел с чара си. Красота ангелска, чаровна. Вие имате ли такива случаи? На вас не ви ли е казвал някой, че сте като ангел? Че вашата усмивка е ангелска усмивка? Че имате лице като на ангел? Или вашите деца? Сетете се, когато сте били малки, как вашите баба и дядо и вашите родители, въобще хората са се обръщали към вас ангелче. Дори когато пораснете също. Защото винаги красотата се свързва с ангелите. Ние винаги можем да вярваме, че ангелите са наистина изключително красиви неземни същности. Как да се свързваме с нашите ангели или как те ни показват, че са с нас, ще говорим във втората част на вебинара, който, мили хора, запазете се датата от сега. Това ще бъде на 29 август, петък е, ако не се лъжа, да, петък, от 19:30. А сега, нека да преминем към това, кои са основните архангели. Много красиво като ангел. Така е. В някои учения архангелите са споменати като 7 плюс 1, т.е. 7 основни плюс 1. В други учения архангелите се споменават за 9 на брой. Има учения, в които се споменават за 12, но аз по моите наблюдения от всички изучавания по тематиката, които съм направила до момента, по моите наблюдения от езотериката, в която съм се посветила, съм стигнала, да ви кажа, мили хора, до мнението и до заключението по-точно, че архангелите, основните архангели са 13. И сега тук, ако искате, вземете си лист и химикал и си отбележете или изгледайте видеото отново, за да си отбележите кой архангел, какви качества има, какво прави, за какво отговаря и съответно кой архангел резонира на вас, към който вие чувствате, че бихте могли да се обръщате директно.
И както казахме, за връзката ни с тях ще говорим във втората част на този вебинар на 29 август от 19:30 отново тук в групата. И така, нека започнем с първият архангел. Първият водачът на всички легиони. Архангел Михаил. Това е архангелът, който е символ на сила, на закрила, на мощ, бори се с страховете, бори се с всичко това, което ни застрашава, с тъмните сили. Това е архангелът победител. Той ни помага да се освободим от нечисти сили, от нечиста енергия. Той ни помага да се освободим от негативни влияния и да намерим нашата вътрешна смелост. Така че, мили хора, ако желаете да се освободите от ваши страхове, призовете Архангел Михаил. Вторият архангел, моят най-любим архангел. Архангелът, с който аз работя почти ежедневно. Архангел Рафаил. Това е архангелът на здравето, на лечението, на лечебната божествена сила. Архангелът, самото име Рафаил, означава Бог лекува. Момент, мили хора, само да пия малко водичка. На здраве с чиста водичка. Бог лекува. Този архангел ни помага за цялостно изцеление на нашето тяло, физическото ни тяло, на емоционалното ни тяло, на духовното ни тяло и на всички нива и на всички наши ефирни тела. Помага ни за възстановяването на нашата жизнена енергия, за връщането на нашата жизнена енергия. Тук ще вметна, че аз работя, както казах вече, почти на ежедневна база с архангелска терапия и канализирам енергията на архангел Рафаил, който от вас усеща, че има необходимостта, има нуждата от изцеление, от цялостно изцеление, може да се свърже с мен, мили хора. Пишете в коментар архангелска терапия и ще се свържа с вас, за да се оговорим. Онова, което ще спомена, което е също важно, че архангелската терапия при мен няма определена цена. Правя на началата кой колкото, каквото и както реши. Тоест, на принципа дарение. Кой каквото може, кой както сметне и кой каквато възможност има. От гледна точка на това, мили хора, че ние всъщност, когато ползваме услугите на някого и канализираме божествената сила и светлина, независимо под каква форма работим, когато е за благото на някого, съответно трябва да има и някаква възвръщаемост на енергията. Тоест да има енергообмен, за да не ставаме нито ние терапевтите в дефицит, да имаме енергиен дефицит, нито вие, които правите терапията, т.е. които се подлагате на терапията, да бъдете енергийни длъжници. Защото когато човек взема постоянно нещо безплатно, а по някакъв начин не връща този жест, това, което е получил, той става енергиен длъжник. От тази гледна точка на принципа дарение. Кой, колкото, каквото и както може. Нека, който желая да направя една архангелска терапия, вече виждате в коментарите, че има хора, които проведоха, тук в момента, които са провели архангелска терапия с мен и имат резултати.
Нека който желая, нека се свърже. Пишете архангелска терапия в коментарите или налично и ще се свържа с вас. Нека преминем към третият ангел. Това е архангел Гавриил. Още един любим архангел на много хора. Архангелът на божествената комуникация, на вдъхновението, архангелът, който подкрепя творчеството, който вдъхновява, който подкрепя яснотата на мисълта, който дава нови начала и връзка с вътрешния глас. Това е архангел Гавриил. Следващият, четвърти подред архангел, това е архангел Уриил. Тук ще вметна само, че окончанието ил на всеки един архангел означава божественост. Нещо, което също може би не сте чували. Архангел Уриил е архангел на мъдростта, на просветлението. Той носи вътрешна светлина за душите ни, за нас хората. Носи светлина за прозрения и ни показва решения на много трудни за нас моменти. Когато се затруднявате за нещо, когато не знаете откъде да получите отговор, как да се разрешите конкретен проблем, конкретен казус, обърнете се към архангел Уриил. Петият подред архангел е архангел Йофиил. Някъде ще ги чуете с подобни различни имена, защото във всяка една държава, знаете, на всички езици се произнасят различно. Може да чуете Йофил, Йофиил. Архангел на красотата, на извисяването, на мислите. Архангелът на покачването на нивото на нашите мисли. Внася радост, внася хармония, внася вдъхновения и също така буди вдъхновения за изкуството. Шести подред архангел, това е архангел Задкиил. Архангел Задкиил е архангелът на прошката. Ако се затруднявате да простите на някого или искате някой да ви прости, или сами на себе си да простите, обърнете се към архангел Задкиил. Това е архангел на прошката и на милосърдието. Архангел Задкиил помага да се освободим от много тежки емоции. Помага да се освободим от стари травми и да простим както на себе си, така и на другите. Да намерим онзи вътрешен мир, от който ние всички се нуждаем. Следващият архангел е архангел Метатрон. Архангел Метатрон е архангелът с божествената мъдрост и духовно развитие. Този наставник на душите, защото той е описан като наставник на душите, ни води към по-високи измерения, към онази трансформация, от която ние се нуждаем. Това е архангел Метатрон. Малко повече подробности за всички архангели ще ви дам в едно от следващите видеа за абсолютно всеки един архангел, за всеки един негов цвят и как той въздейства върху хората. Така че очаквайте поредица от видеа за ангелите и архангелите, които аз много уважавам. Осми поред архангел е архангел Сандалфон. Архангел Сандалфон е архангел на молитвите. На молитвата и музиката. Тук знам, че имаме музиканти, хора, които се занимават с музика, както нашата любима Ирина е
музикален педагог. Архангел Сандалфон е архангелът на молитвата и музиката. Носи послания на хората, посланията нашите на хората към Бог, подкрепят творчеството чрез музиката. Пишете ми, мили хора, интересно ли ви е всичко това, което казвам, всичко това, тази информация, която ви предавам за всички архангели. Следващият архангел, девети поред, на девето място, това е архангел Самуел. Архангел Самуил. Можете да го чуете и като някъде да го срещнете и като Чамуел. В зависимост, както казах вече, да, пише Ива, благодаря. В зависимост от държавата, в която се намира човек, начинът, по който се произнасят, на езиците, на които се произнасят, можете да ги чуете с различни имена, но всъщност те са тези. Архангел Самуил, това е архангелът на любовта. Архангелът, който внася хармония. Архангелът на любовта и хармонията. Помага изграждането на здравословни връзки, на любовта към себе си, към хората и балансира нашата сърдечна чакра. Балансира сърцето. Това е архангел Самуил. Десетият ангел-архангел, с който ще се запознаете, мили хора, това е архангел Ханиел. Архангел Ханиил или Ханиел е архангелът на интуицията. И знам, че това тук ще направи впечатление на много от вас, които като мен работят с духовността. Архангел Ханиел или Ханиел е ангелът, който помага да се свързваме с нашата интуиция. Помага за женската енергия и лунните цикли. Помага ни да се свържем с нашата вътрешна, тук където пише много, да, благодаря. Помага ни архангел Ханиил да се свържем с нашата вътрешна чувствителност и нашата духовна мъдрост. 11 подред архангел е архангел Радзиел или Радзиил. Това е архангелът, мили хора, който всъщност е онзи архангел, който е свързан с езотеричните знания, свързан с тайните, с мистериите. Помага за разбиране на всички тези мистерии, които съществуват, на вселенската, как да го нареча, на вселенския свят. Помага архангел Радзиил за отключване на духовните способности. Много хора, които отключват своите езотерични духовни способности, те имат връзка с архангел Радзиил. Те имат подкрепата на архангел Радзиил. И предпоследен, 12-ти архангел, това е архангел Иеремиил. Това е архангелът на надеждата. Всъщност този архангел е прегледа на живота. Подкрепя ни в трудни моменти и ни показва кои са новите пътища за нас самите, по които ние да тръгнем в новите начинания, когато преминем определени трудности. Той е като светлина в тунела. Последният архангел, това е архангел Ариел или Ариел. Архангел Ариел е, познайте, мили хора, сега, архангелът на природата.
на моята любима природа. Архангелът на природата и на животните. Носи баланс с елементите, свързвани с земята, свързвани с божественото изобилие. До тук, мили хора, имате ли някакви въпроси за архангелите? Това са 13-те, по моите наблюдения, архангели, с които ние най-често си взаимодействаме по различни причини и можем да правим архангелски терапии с много от тях. Следващата втора част, погледвам от време на време към компютъра, за да видя коментарите, защото тук не ми се появяват. Следващата втора част, както вече казах, мили хора, тя ще бъде на 29 август от 19:30 часа, петък. Там ще разгледаме как да се свържем с нашите ангели и архангели, кои са знаците, с които те ни показват, че са до нас, че са с нас и ни напътстват. Как ние да тълкуваме знаците, които са ни предоставени от ангелите, за да поемаме по правилната посока в конкретни наши начинания, казуси и така нататък. И тъй като имам много запитвания във връзка с архангелите, с ангелите, за повече информация, наистина ще ви дам малко по-подробна за всеки един архангел в едно от следващите видеа. А сега нека видим как и за какво помагат архангелските терапии. Въпреки че тук вече имахме два коментара за моите архангелски терапии, което е наистина много ви благодаря. Който желае и молитви с архангелите, преди да спомена за архангелската терапия, какво прави тя и как ни помага. Който желае молитви с архангелите, имам една поредица от молитви с архангелите, по най-различни поводи, за най-различни ситуации, казуси и така нататък. Напишете ми молитви в коментар и ще ви изпратя молитва, която е за вас, за всеки един лично и конкретно, според казуса, който имате. Съответно ще се чуем, ще ми кажете за какво точно желаете молитва и ще ви дам конкретна молитва. Така че, мили хора, напишете ми в коментар молитва и ще ви изпратя лично молитва на вас за ваш конкретен. Ето, тук се започна коментари, молитви, окей, добре, радвам се, благодаря, това означава, че наистина ви е интересно. Галина, благодаря, добре, ще ви изпратя. С всеки един от вас, който напише молитва в коментар, ще се чуем лично, с цялото си сърце и душа ще го направя. И ще ми кажете за какъв точно конкретен вашен казус, по каква причина вие, за какво точно искате молитва от архангелите, с архангелите и ще ви я предоставя с голямата си наистина любов към вас. Благодаря ви. Пишете който иска молитви, след това ще обърна внимание на всеки един по-отделно, индивидуално. Архангелските терапии. Какво всъщност представляват те? Мили хора, работата с ангелите, с архангелите, носи дълбоко изцеление и промяна. Както на физическо ниво, така и на емоционално, на духовно, на всички нива от нашите тела. Те помагат да се освободим от страхове, от блокажи. Да се излекуваме, наистина, ако имаме здравословни проблеми. И тук ще спомена, че с архангел Рафаил, с който аз работя, той е единственият архангел от всички архангели, с който може да се работи и за трето лице. Така че има много случаи, с които работя чрез
майката или чрез приятел, няма значение, баща, някой друг, работим за трето лице през Архангел Рафаил, през енергията, която канализирам на Архангел Рафаил. Архангел Рафаил може единствено и само той да се намиса в човешката свободна воля на друго лице, без да се иска позволението на човека, който страда в момента, който е болен или който се чувства некомфортно емоционално, който има напрежение, тревожност и така нататък по различни причини и ситуации. Налично ще ти пиша. Ще ти кажа, да, добре, благодаря. Така че с Архангел Рафаил, мили хора, тези от вас, които се запишат за архангелска терапия при мен, имайте в предвид, че може да работите както за себе си за лекуване, за лечение, за изцеление, така и за друго лице. Вашите деца, ваш партньор, родители и така нататък. Приятели също, ваш близък, който примерно е болен. Единственото, което е необходимо, да ми предоставите пълното му име и вие да бъдете наистина в полето с мен. За подробности, естествено, как се работи с архангелската терапия, за всеки един отделно ще ви дам насоки лично. Който желая, пак повтарям, пишете архангелска терапия на принципа дарение, така че не се притеснявайте. Кой каквото може и както може и според възможностите. И сега нека да продължа с какво всъщност става по време на архангелските терапии и в процеса след тях, защото това е, мили хора, както са констелациите, знаете, аз съм констелатор, семейни констелации водя, както те работят. Всъщност това е процес, енергиен процес, по същия начин са и архангелските терапии. Така че се дава време и това, което се случва по време на самата архангелска терапия и в продължение на процеса от тази архангелска терапия е уникално. Уникално. Можем да намерим своята вътрешна сила чрез тях, своята мъдрост и нови посоки в живота. Може да се случи така, че да получите нови вдъхновения, нови решения. Много са нещата, които получаваме като насоки по време и след архангелската терапия. За изцеление на емоционалните травми може да се работи в архангелските терапии с архангел Задкиил и архангел Рафаил. За закрила и енергийно пречистване работим с архангел Михаил. За баланс и хармония във връзките, в партньорските връзки, в любовта работим с архангел Самуил. За свързване с творчеството и вдъхновение работим с архангел Гавриил. Можем там да работим също и с архангел Йофиил. За духовно развитие и връзка с нашето висше аз работим с архангел Метатрон и архангел Уриил. С архангелската терапия ние можем да получим мощно изцеление и насоки. Архангелската терапия е наистина един мощен енергиен метод, мили хора, който работи чрез връзката ни с архангелите и канализирането на тяхната енергия. По време на терапията за справяне с негативни същности, да, и за справяне с негативни същности можем, и това е с архангел Михаил. Ива, ако желаеш, пиши ми налично, ако обичаш, и ще поговорим за това. По време на терапията и след нея,
човек може да усети и да почувства облегчение от тревожността, страхове, да се освободи, да почувства облегчение. Човек може да се освободи от вътрешни блокажи, които чувства. Може да усети хармония в партньорските отношения, в семейните отношения. Може да почувства духовно извисяване и връзка с собствената си душа, което всъщност е най-важното за нас, хората на тази земя. Може да усети подкрепа здравословно, в нездравословно, т.е. неразположение в здравето, при проява на психосоматични симптоми, могат да бъдат подобрени, дори и изцелени. Може да се освободи от напрежение, от хронична умора, от всякакви болки, които може да има човек. И по време на терапията, и след терапията, в процеса, който е необходим, то се чувства така няколко дена, особено първите 21 дни. Може да почувства как се освобождава от стари травми, които травми могат да бъдат детски травми, могат да бъдат родови травми, могат да бъдат тежки емоционални състояния. И истината е, мили хора, че наистина архангелската терапия винаги помага. Понякога на много хора им е интересно как може там, където примерно лекарите не могат да помогнат, да стане чудо. Ами така, мили хора, чудото се появява точно чрез божествената ангелска светлина, дадена ни на нас човеците, чрез архангелите, чрез ангелите. Онези светли същества, които ни напъстват, които ни помагат и които правят чудеса. Който от вас желая архангелска терапия, пишете ми, свържете се с мен. Ще ви помоля, мили хора, да ми дадете една обратна връзка за това, наистина, бил ли е за вас този вебинар достатъчно полезен, интересен и желаете ли да продължим с една наистина поредица от видеа на тази тема, която наистина е малко по-специфична тема. Ще се радвам да ми пишете вашата обратна връзка, доколко ви е било интересно, и в следващата, втора част на този вебинар Ангели-Архангели, не забравяйте да отбележите тази дата, 29 август, 19:30 часа българско време, тук отново в групата. Надявам се всичко да е наред с интернета. Ако не се получи от компютъра, отново ще се получи през телефона. Така, и ще бъдем отново заедно. В тази втора среща ще разберете как да се свържете с вашите архангели, кои са те, как да ги повикате, как да разговаряте и как те разговарят с вас, кои са знаците, на които да обръщате внимание и какво всъщност значат всеки един от тези знаци, защото те не са един. Как да разбирате наистина, че архангелите са до вас, ваша подкрепа. Да, разбираш се, пише Ива, да, благодаря. Така, а който желая молитви с архангелите, пишете молитви в коментар и ще ви изпратя лично. Ще се чуем лично и ще ви изпратя молитви. Тук Кета пише, много интересен, очаквам с нетърпение продължението. Много ти благодаря, прекрасна, чудотворна Пепи. Благодаря ти, Кети, благодаря за този отзив, наистина, благодаря. Така, мили хора, стигнахме вече до края на този вебинар. Наистина, аз съм въодушевена много, защото да, точно тази тема се занимавам и чета книги. Браво, много хубаво, просвещавайте се. Благодаря ви на всички. Наистина, аз съм много въодушевена на тази тема, тъй като
Езотериката като цяло е част от мен. Имам си я какво да се прави. Някои хора си го имат и отвътре, някои го придобиват в последствие, когато се свържат с душата си. Така че, мили хора, и слушайте отначало целият вебинар. Запишете си кой архангел за какво е и този, който ви резонира там, където усетите с интуицията си, с вътрешното си аз, връзката. Обръщайте се към него. За казусите, които ви са така на дневен ред. Благодаря на всички, че бяхме заедно в това прекрасно пространство. Благодаря ви. Изпращам светлина, изпращам целувки и любов към всички вас. И ще се видим отново на 29 август от 19:30 тук в групата. Благодаря ви, мили хора. Бъдете благословени и вярвайте наистина, че има една невидима сила, която праща към нас своята божествена светлина, за да ни напътства, за да ни помага, за да бъде подкрепа за нас. Бъдете благословени. От мен Пепа Бойчева Караяни, това за сега и до нови срещи. Благодаря ви много за всички коментари.